наистина. Нищо. Нека количка. Пичовете, които снимат. Пише. Ето ги пичовете. Мадафак. Ето е. Това е уникално. Уникален е, обаче първият ви клип може би няма да бъде качен. Не, може би ще го качим. Да, ще видиме. Аз ще купа такова, не ми пука. Ама струват май 12 лева. Но сега. Аз ще взема такова, ама май струват 12 лева. Ще видиме. Защото на морето струваха 12 лева, тук не знам колко ще. На морето всичко е отвоено, не знаеш. Така, продължаваме. Така, тук някаква яка вратичка. Тук някакъв Глей, Каляне, виж наляво. Вау. Вземи този красив демич. Така, правим клип, ето го Пепи. Стига, не снимай Пепи. Не съм го снимал. Не съм го снимал, бе. Ник. Не, обаче тебе не те снимам. Да. О, яката работа. Яка пич. Ое. Яката работа. Това е невероятно. Изумително. И госпожата естествено изумително. Така. И госпожата врата ли снимава? Лицето. Ето и нашите. Госпожа. Сега продължаваме надолу по якия път. Да, подолу. Един другия снимач, актьор, прави битбокс. Така. Тук има интересно. интересно. Мусика. И грънци. Да, ходи за грънци. Каляне, ти такива бузи сайда. Грънци. Яка. Виж какви яки бузи има. Ето. Тая е много брутална с... Да, тая един мой приятел я има. Айде, движи. Окей, яка. Тук пак има куклички. Да, ти ще ги си. Снимате сега. Да, всичко снима. Градската художествена галерия. Да, градската художествена галерия. Виждате портрет на някаква жена. Да. Градска художествена галерия. Или на английски. Така, перфектно. Казвам ти, брат. Ето и госпожата, ето и другата госпожа. Отново. Отново. Така. Айде, давайте сега по таблица нагоре. Никога не можем да се наслажиш. Продължаваме нагоре. Развидите. Тук има нещо много красиво, като за Калян. Улица Стоян Чалаков. Улица Стоян Чалаков. Яката работа. Продължаваме напред. Нагоре. Вие Чалаков стана да кажа, не Чалак. Добре, Петър ни поправи, каза се Чалаков. Ама сега ще го снимаме за тази поправка. Тук е някакви жестоки картини. Яката работа. Ето го Ники. Ето и Калян. И ето ни и нас. Да. Така, продължаваме напред. Движим като идиоти, но това не е важно. Важното е, че се забавляваме. Както всички вие, като видите този клип. В YouTube направо ще се изумите. Идва такси. Кофички. Да. Уникален дизайн. Да, но не води към никъде. Води към смъртта. Така, дай се тая. Смъртта. Води към вместо смъртта, смъртта. Продължаваме. Ние сме луди, пичове, ма сме по-луди от Иван и Андрей даже. Ще ги смачкаме. Само ни вие, че Продължаваме. ние може да си направим шоу. Ето отново едно кръси. Шоуто на Ники Као. Така. Ое! Много яка физиономия направих. Опа! Скита и количка. Колежата е там. Ще убия, върши на себе. Не съм снимал. Снима, ядре. Ти го си, аз още снимаме! Ти ме снима току-що. Не съм. Ще убия. Не съм, бе. Ще стане голяма загадка. Гледайте. Край, сбих се. Това беше. Довиждане. Довиждане и следващия клип ще е след малко.